Неговите глупости с това край няма. Но ме кефи. Викаме, аре, види го Дърпай, зоната. Нарочно го прави. Че да го бършат. А ластика си е техника. Така е класа. Това е полуфинал, нали? Да. Да, 5. Да. Младо го е фърлил, да знам. Продължавай. Младо го е фърлил. Нищо, че няма 5. Захват. Така. Захват. Пак захват. Айде захвата, дай. Така, дърпа изправи. Добре. Той Милан даже много издържа. Няма въздух, брат. Така. Айде, готов. Двете. Куки. Виж, бърка му в газа. Мини на куките. Дай, бе, Фатка! Браво, бе, Фатьо! Пак захват. Браво, Ластик! Срещу него. Много е еластичен. Да. Дай. Той е един перфектен борец. Качества. Еластичен. Техничен. Бърз. Изражлив. Изправи го. Всички отгоре откачат. Айде сега, долу. Така. Тръгвай. Тръгни по ръката. Български с американец ли? Тръгни пак по ръката. А? Балтистанка? Захват. Какво? Ето е. Така. Айде, взимай сега. Взимай. Ставай горе. Доги е. Кога с американеца? Български май. Захват. С него ли? Май да, ако не е другата среща. Аз знам, че много го мори. Захват. Знам, че много го мори. Кой? Вътре. Деливерски, не американец. Захват. А? Захват. Според мен Деливерски ще го надие. Но Изправи аз искам го. да го надиеде. Аз не искам Деливерски да го участва. Хайде, търси. Пак захват. Средков. На захват и го изправи. На захват и го дръж. Снимай Средков, бе. Снимай Средков. Така. Как се почували? Да. Сигурно, 20 секунди. Хвани го и по него. Изправи го и го дръж. Той ще влезе един път. Дръж го. Милан Миля едва диша. Малки, виж, се скушаше. Дето пръска там за тебе. Де се вижше? Ластика води 6-2. Няма. Имаш 5 секунди, Ластик. Ще 4-6. Браво, Ластик, надвиваш на финал. Ластика на финал. Браво, Ластик! Захват. Сними как дигат ръката на Ластика. Захват, бе, Жор, захват го. Изправи го. Нищо е едно.